денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добра вечер. Благодаря, че сме заедно. И днес ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Продължава координираната и мощна акция на проруската пета колона в България. Крайната цел е ясна. Политическа дестабилизация и поставяне на изпитание на евроатлантическата ориентация на България, като бъде попречено на съставяне на такова правителство от ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Затова вчера изригна мощна, спонтанна, многохилядна реакция в София. Ето вижте, тук не е Москва. Радев вън, скандираха хората, които изпълниха центъра на столицата. Протестът, който ще бъде повторен още по-мащабно този петък от 18.30 пак пред президентството, този протест беше предизвикан от светкавичната война срещу европейския път на България. Хронологията от последните дни е ясна. Всичко започна с публикуването на записите от заседанието на Продължаваме промяната, където се споменава, освен всичко друго, за смяна на проруските проксита в службите. Последваха действията на обявения за руски агент на влияние президент Радев, който наруши конституцията с призива да не бъде съставено правителство. След това дойде активизирането на Гешев с искането на имунитета на Борисов, осветяването на проруското ръководство на ДАНС. След това последваха лъжите за финансирането на българските хотелиери, подслонили украински бежанци, до днешното нагло искане на прокремълската фашизоидна партия Възраждане за забрана на Продължаваме промяната Демократична България и на ГЕРБ. Това, както пишат в социалните мрежи, трябваше отдавна да бъде направено спрямо политическото образование на неслучайно нареченият Копейкин. В играта срещу евроатлантизма са включени и уж евроатлантическото ДПС, което плаши с бунтове, както и тяхната производна, реанимираната партия на Слави Трифонов, която с мъка беше вкарана в този парламент, защото, нали си спомнете, предишния инженерингов проект Български възход на безличния Янев се провали с гръм и трясък. Бойко Борисов днес каза, че няма да се откаже от имунитета си. ДПС, което впрочем е прислонило мълчащият през последните седмици Пеевски, производната на движението Има такъв народ, както и БСП, всички те заявиха, че ще гласуват за отнемането на имунитета на лидера на ГЕРБ. Това стана в деня на възобновяването на преговорите между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България за правителство. Съставянето на това правителство има ли за заложник имунитета на Борисов? Имунитета и оцеляването на Борисов. Това е залога. Ще има ли правителство? По-вероятно да няма. Мой гост е Цветан Цветанов, лидер на Републиканци за България, бивш втори човек в ГЕРБ. Ще говорим за това как Радев се подготвя партия, какво краде той от ГЕРБ, колко са копейките в партията на Борисов, трябва ли да бъде забранено Възраждане, защо беше убит Къру, пробити ли са с руски интереси службите, как ще протекат местните избори. За съжаление, бях прав, че няма ден без ново развитие по Гешевгейт. Кметът на Варна, Иван Портних, е призован от прокуратурата като обвиняем, знаете, за фекалната афера във Варненското езеро. В интервю за Антикорупционния фонд пред отказалия номинацията за вътрешен министър Андрей Янкулов и колегата Николай Стайков. Ето е Любена Павлова, бившата съпруга на бившия ръководител на столичното следствие Петю Петров, известен с прякора Еврото, Пепи Еврото. Тя обвини заместник главния прокурор Борислав Сарафов в участие в корупционни схеми, свързани с Петю Еврото, който, впрочем, от днес също вече е с обвинение за принуда и за незаконни записи. Любена Павлова в същото време казва, че не е виждала никога главния прокурор Иван Гешев в прословутия ресторант, вече бивш ресторант 8-те джуджета. Но и това днес не е всичко. Пред БТА, малко преди да даде пресконференция, ГДБОП, явно по поръка на прокуратурата, арестува формалният собственик на дружеството Изамет, Християн Христов. Той е замесен в скандала 8-те джуджета, работил е за Любена и Петю Петрови. Христов се е свързал преди да бъде арестуван с колегата от БРБГ Димитър Стоянов и казва пред него, че се опасява за живота си и че всъщност Гешев е приятелят на Любена и че не е вярно, че главният прокурор не е посещавал ресторанта 8-те джуджета. Чуйте част от разговора.
но аз съм изключително застрашен. Страх ме е много за живота ми, за живота на моята приятелка, която е бременна в 8 месеца, за бъдещето на детето ми, което все още не се е родило. И аз съм длъжен да изляза и да говоря, защото... А от кого ви е страх? От Любена Петрова, от един от най-честите посетители Хосанте Жужета, Иван Гешев, от това, че Любена Петрова е много близка приятелка с жената ми Иван Гешев, която работеше в офиса на Любена Петрова, който се намираше на площад Позитано в Парформ Бизнес Център, зад съдебната палата. Сега ще разкрия много неща на пресконференцията. Значи вие потвърждавате, че Иван Гешев е бил посетител в 8-те джуджета? Многократно, най-честия гост. Много близък приятел на Любена Петрова, приятел е също и с Петю Еврото. Като неговата истинска приятелка е Любена Петрова. Тя е тази, с която пушеше пори, пиеше уиски и оставаше до много късно, след като господин Петю Петров се е напил и се е прибрал вкъщи. Този отказ ще коментираме и с Цветан Цветанов. Ще го пуснем отново. Ако хората на Путин и на Митрофанова в България, както например нареченият Копейкин, са така озверели, че плашат, виждате, с изтребване представителите на евроатлантическото демократично общество в България, затова има едно лесно обяснение. Путин губи войната в Украина и изнервено иска да завземе възможно най-много политически позиции в Европа, например в България. Както анализира Института за изследване на войната, руският диктатор в реакцията си от вчера се опитва да омаловажи атаката с дронове, за да не станат явни ограничените му възможности за ответни действия. А британското военно разузнаване пише, че от началото на месец май Русия все повече отстъпва военната инициатива и е по-вероятно да реагира на действията на Украина, отколкото да преследва собствените си цели. На този фон не звучи, може би, сензационно това, което изнася италианския вестник La Repubblica, че страните от G7 работят върху изработването на гаранции за сигурност за Украина след край на войната. Кой каза край? Според La Repubblica, с оглед на предстоящите президентски избори, в Съединените щати настояват за край на конфликта до края на тази година, а някои дори говорят до есента да свърши тази война. Но затова утре ще говоря по-подробно с Елена Поптодорова. Ето темата, която ви обещах от няколко дни. С 15% се очаква да поевтинее природния газ от утре, 1 юни. Еврокомисията препоръча на България да спре енергийните помощи, като пренасочи икономисаните средства за покриване на дефицита. Нулевите, знаете, съобщих ви няколко пъти, цените на тока на борсата в някои часови пояси на деня, както и вероятността да бъде доставен евтин газ от турската държавна газова фирма Буташ през трансбалканския газопровод. Всичко това дава основание за относителен оптимизъм по отношение на нормализирането на цените и оттам падането на инфлацията в България. За всичко това ще говорим с Христо Казанджиев, експерт от Българския енергиен и минен форум. От световните теми отиваме в Испания, за да коментираме защо толкова, ето го, харизматичният лидер на социалистите, министър-председателя Педро Санчес, реши да насрочи светкавични парламентарни избори след поражението на неговата партия на местните избори този уикенд. Какво причини завоят на тясно на Испания, например и възхода на националистите от Вокс? За всичко това ще говорим пряко от Барселона с Йордан Ципорков. Добър вечер, господин Ципорков. Добър вечер на всички зрители. И благодаря, че сте с нас. Само да кажа, че вие бяхте този, който пръв в ефира на денят съобщи за Барселона гейт и показа Ел Периодик. Да. Но затова накрая. Пряко Ципорков от Барселона. Две думи за времето, сега с подкрепата на... Elemental TV. Телевизия за българи в чужбина. Ето и прогнозата за времето на фона на кадри на живо от Испания. Разбира се, с поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис. В България тази вечер ще бъде ясно, сутринта може да има мъгли на места,
Утре ще бъде слънчево, след обяд на планинските райони в Западна България ще има временни увеличения на облачността и на отделни места ще превали и ще прегърми. Максималните температури вече стават съвсем поносими. 23-28 градуса, в София около 23 градуса.